Здравейте хора, днес ще покажа по-голямата част от мапа на любимия ми сервер. Само ще го заредя. Това го гледам от един сайт. Колегата ще махна, защото да не е добре. Тук са тъпото, който се гледа, но сега съм махнал на сервер. Ще започна от спам, само да трябва пак да го рестартна. Това е мапа, ще го пусна така отгоре. Като цяло, това тук е града на спалната, тук се спалва, но продава се неща, гледай, навсякъде застроен. Мапа много се хареса и не сменя за това много време. Това е най-добър сервер, според мен, белтински Майнкрафт. Малко има насам, много неща има. Не да мога баш целия да го покажа, ще се тръгна от този долу и ще покажа разни части. Така сам. Сега ще тръгна. Just Joking. Част, като е близко до спавна. GoPro. Това мисля, че ще мога да е. Тук аз строя град. Тук почва парцели, ще му. Тук. Той е близко до спавната сграда. Не е много близко. Изобщо. Това в Майнкрафт размер не има място. Тук има един град. В този град аз съм купил Чакай, тук съм натели. Да, тази къща е тук. Купих. Тази. Това само да не се вижда много. Съм я купил и имаше още една в този град. Да. И ето тази съм я купил също. Диана Джи. Тази ще я шопам. Китай. Да, това е много нещо. Този град също е доволно голям. Тази къща беше моя. Тази беше моя къща. Само че един спамеше. Кой продава хоме? Аз се изнервих и много продавах за $1. Сериозно, Парадокс да прави това. Вярвам, че Парадокс е про-юзър и прави това. Добре. Не съм. Защо не иска да бъда това? Дали... Това просто искам да съм сигурен, че като го рестартнат, още сигурно запазен някак си. Тоест така. Това тук има нещо яко. Тук има някакво Рия. И също искам се иначе време съм качвал клипче. Просто не ми е кеф да качвам. Играя се така. Без да ми пука. Може сега да черна клипче. Не. Тук. Не съм идвал тук. Да видим белки сме какво е. Това да си. Защо не има? Да, дигма пера. Ще да спа. Мисля, че това ще и това беше от мен. Запечатахме половината от мапа и довиждане.